Здравейте, приятели! В днешния епизод на Риболов на Шаране на Диво ще ви покажа как сами да си направите домашни протеинови топчета. С тези от вас, с които се срещам за пръв път, името ми е Петко и Риболова на Шаране е моята най-голяма страст. Затова съм посветил това видео на информация, която ще ви дам как да си направите топчета, изключително подходящи и според моята препоръка за използване в студена вода. Останете до края на това видео, където ще ви дам бонус информация към всичко, което ще чуете през останалите минути в това видео. Преди да пристъпя към техническата част на това видео, смятам, че е редно да кажа няколко думи за това, защо ви препоръчвам да използвате точно тези топчета в студена вода. Бързам да споделя, че в рецептата на тези топчета, както ще видите само след няколко минути, се използват яйца, което ги вкарва в категорията на бавно разтворими топчета, така че вие не би следвало да се притеснявате за това дали топчетата физически ще издържат на косама, независимо дали използвате в топла или в студена вода. Но има една особеност тук. В рецептурите, които използваме за рибни протеинови топчета, също има яйца, но рибните топчета по правило имат по-висока селективна способност, т.е. те би следвало да предизвикват вниманието повече на едрите риби, които вече са придобили хищни навици. Точно поради тази причина на вас ви е необходимо доста повече време да изчакате. Освен това, рибните топчета е добре да се разработят предварително, за да може да започнат да действат. За разлика от тях, тези топчета, които ще ви покажа в момента, започват да отделят сигнала си веднага. Те нямат нужда от предварителна разработка и точно заради това ви предлагам да ги използвате за студена вода, защото точно там ние правим много често кратки риболовни сесии в рамките на един ден и това са топчетата, които могат да ви уловят доста качествена риба. Освен това, използването на рибни топчета в диви водоеми през зимата, които имат способността да отсяват се равносилно на класическа рецепта за спокоен сън, трябва ви нещо, което ви работи мигновено. И точно поради това аз ще спра вниманието си в това видео през този хубав зимен ден, точно на направата на тези топчета. Има и нещо друго, има и втора причина. Дребните риби биха предизвикали интерес към точно тези топчета, защото те са сладки. В момента, през зимата, както знаете, плевелните риби, дребните риби не са активни, и вие можете спокойно да разчитате на удари единствено от шаран. Нещо, което през летните месеци може да имате проблеми. Т.е. дребните риби могат да измучат тези топчета, когато ги използвате в топла вода. Това е просто една допълнителна особеност, която ви споделям. В едно предно видео Георги каза, че едно от нещата, които най-много го притеснява, когато лови диви шарани, е дали не прихранва повече. Точно тук е ключа към тези топчета. Приятели, с тези топчета можете спокойно да ловите шарани, без да се притеснявате през зимата, а че можете да ги прихраните. Знаете, че прихранването е основната причина да нямаме успехи през зимните месеци, тъй като много често дори една шепа царевица е повече от достатъчно, за да прихраним шарана. Много често шарана взема едно или две семена от тази царевица, която слагаме, или някакви други семена и просто изчезва от петното. В случая, с използването на тези топчета, не се притеснявайте за прехранването. Можете спокойно да използвате шепа 2 на монтаж, без изобщо да мислите дали не прекалявате с захранката. Точно това спокойствие ни е необходимо, когато ловим шарани в студена вода. Пред мен в момента са 6 вида брашна, които са ви необходими за направата на тези топчета. Само това е. Аз ще спра вниманието си на всеки един компонент по-отделно. Кой може да замените с някой друг и кой трябва да запазите задължително в състоянието, в което се продава оригинално. Да започнем първо с този компонент. Това, което виждате тук, е гриз. Гризта е един свързващ компонент в сместа, който няма нито вкус, нито мирис. Той е изключително благоприятен за формоването после на готовата смес. Няма да отделям много внимание за тук, просто необходимо е във всеки един хранителен магазин, който е близко до вас, да си купите пшеничен гриз. Това е всичко. Следващия компонент. Соево брашно. В соевото брашно има малко особеност. Тук ще спра вниманието си малко повече, отколкото на останалите компоненти, защото това е един от компонентите в сместа, с които лично аз съм се заигравал един сезон. Просто се опитвах да тествам какъв вид
соево брашно ще ми свърши най-добре работа специално за тази рецепта. Така че, минал съм през три варианта. Единият от тях е използването на обезмаслено соево брашно. Не е добър вариант. Такъв тип брашно се продава във всички хранителни магазини, в който и от големите хранителни магазини да погледнете, ще видите просто написано соево брашно, но то, по всяка вероятност, ще бъде обезмаслено. Не ви го препоръчвам. Най-добри резултати съм получавал от полуобезмасленото соево брашно. Такова брашно може да намерите, аз ще се постарая да оставя линкове отдолу в това видео, които не са афилиейт, това са се свободни линкове, можете да разглеждате, това са неща, които аз лично бих ви препоръчал и съм използвал. Така че просто обърнете внимание под видеото какво ще намерите. На трето място, нещо, което също много добре работи, но не толкова добре или поне впечатленията ми не са чак толкова добри, колкото в полуобезмасленото, това е използването на пълномаслено соево брашно. Но ви го препоръчвам в сравнение с обезмасленото. Имайте го това нещо в предвид. Цвета на полуобезмасленото соево брашно е малко по-тъмно, червеникаво, не толкова жълто, отколкото сравнено с царевичното брашно, например, към което преминавам в момента. Тук няма почти никаква особеност, във всеки хранителен магазин продава царевично брашно, купувайте си, нямам никакви наблюдения към фирми, към марки и така нататък, така че тук също не мисля, че има кой знае какво да се каже. Следващия компонент, четвъртия компонент, това, което виждате в момента, на практика, да го завъртя така, това са смлени семена. Смлени семена, това е един от основните компоненти, най-важни компоненти, не най-важни, но един от важните компоненти, нали, в тази смес. Това на практика представлява това. Това си е храна за домашни любимци. Продава се често под формата на храна за гълъби. То на практика съдържа канарено семе, рапица, репико, коноп, маслодаен, просо, два вида, лудо и обикновено просо, овес, лен, като аз добавям към тука също и коноп, една шепа коноп. Това нещо го смилате в кафемелачка. Не използвайте някакви други варианти там от модерните кухненски роботи и така нататък. Използвайте си обикновена кафемелачка. Най-добрият вариант е да получите необходимата смес като консистенция. Получава се нещо такова, придава масленост и много добри свойства като за обработване на самата смес. Преминавам към следващия компонент. Този компонент се среща на пазара под името CLO. Това специално е на фирмата Сесимур, към които аз нямам никакви отношения, но просто харесвам много продуктите им. Искам да ви кажа нещо много важно. Това на практика също са смлени семена. Не знам точно какво съдържа. Тук има, доколкото знам, и бисквити и някакви други неща, които само те се знаят какво съдържа. Но никога не се опитвайте точно този компонент да го замените с нещо, което ви е под ръка. Например, да смелите по-голямо количество семена и да не използвате CLO. Това ми е специален съвет към вас, защото аз съм правил тази грешка. CLO-то по принцип преди години беше лесно достъпно, сега в периода има малко по-труден достъп до него заради излизането на Англия от Европейския съюз. Вноса на този компонент стана малко по-трудно, ще го намерите под различна форма, но под каквато и форма да го намерите, използвайте кафемелачката и си го смилайте, използвайте CLO, независимо от коя фирма е. Това е моят специален съвет към вас. Последното нещо, но не на последно място, дори може би на първо място, това е Mega Blend Suite. Mega Blend Suite е един компонент също на фирма Сесимур, който съдържа изключително много неща, но този компонент на практика придава сладникавия вкус на топчетата, които ще направим. Той съдържа, чета ви тук, микс от смлени семена, бисквити, яйчен продукт, има мед. Този компонент, освен че придава сладост на рецептата, освен че придава този специфичен вкус и цвят на топчетата, леко жълтеникави,
много добре предразполага към обработване на сместа. След малко, когато смесим нещата и започнем да ги обработваме, ще видите колко лесно се формуват тези топчета. Това до голяма степен се дължи на този компонент. Така че това са 1, 2, 3, 4, 5, 6 компонента, които са ви необходими за направата на изключително добри топчета. Сега нека да преминем към течните съставки. По отношение на течните съставки, всичко, което ни е необходимо, са една купа, 4 яйца, среден размер и една вилица. Защо ви показвам вилицата? Това е много важно. Много, много важно. Имайте го в предвид. Сега, след малко ще започна, ще начупя яйцата и ще започна да ги разбърквам. Даже мога да направя това нещо пред вас, докато ви говоря. Така че, вилицата, скъпи приятели, е много важен инструмент в тези топчета. Виждал съм много колеги да се изкушават и използват миксер. Не използвайте миксер. Не използвайте миксер, когато правите топчета, предназначени за употреба на дъм. Причината за това е, че миксера вкарва въздух, михурчета, които вие не виждате, в яйцата. Оттам те преминават в топчетата и в крайна сметка няма да се изненадвате, ако хвърлите топчетата ви във водата и се окаже, че те плуват в една или друга степен. Не вкарвайте въздух в топчета, които използвате за употреба на дъното. За дънни топчета вилица. Чудесен инструмент, не е много работа, нямате кой знае какво да правите, имате да чупите 4 яйца и да ги разбъркате. Така че преминаваме към работа. Имайте предвид, че в някои рецепти, които използвам с рибно брашно, част от черупката също я натрошавам и я поставям в рецептата. Това е само едно малко отклонение, понеже съм точно на този етап, но в тази рецепта не го правя. Тук са ми достатъчни 4 яйца, които разбърквате енергично последния начин. Нищо особено. Разбърквайте, докато получите еднородна смес с един цвят. Всичко, което ви е необходимо на този етап от процеса на правене на топчета, е една нейлонова турбичка, една кухненска везна, виждате, и една лъжица. Това е всичко, от което ще се нуждая в следващите няколко минути. Какво правя сега? Слагам по равни количества от всяко едно от брашната. Имайте предвид, че това е лесното на тая рецепта, че няма кой знае какво запомнени по отношение на съотношенията. Равни количества, всяко едно от тези 6 брашна работи перфектно. Започвам най-напред с пшеничния гриз. В моя случай аз ще сложа 80 грама от него. Ще направя по 80 грама от всеки един от компонентите, което прави 480, включително яйцата, мисля, че ще получа някъде около 550, около 600 грама готов продукт. Това е просто за демонстративни цели. Обикновено, когато реша да правя тая рецепта, аз използвам, може би, целия си ден, за да направя 7-8 кг от тях, да не се занимавам много често, но за целите на това видео са ми достатъчни по 80 грама от всеки един компонент. Така, приключих с гръста. В същата турбичка нулирам си везната. Започвам да добавям соевото брашно. Готов съм и с това. Следващите неща, които трябва да добавя, отново не забравяйте да нулирате. Трябва ми същото съотношение. Царевично брашно. Сместа от сухи продукти. Какво правя сега? Забележете, това също е много важно. Всъщност, практично решение, което ще ви помогне. Вкарвам малко въздух, не много, за да може турбичката ми да изглежда така. След което започвам енергично да разбъркам. Не е необходимо да правите това, кой знае колко дълго, нали, една минута. Това тая процедура на практика разбърква много добре всички компоненти. Мисля, че това е повече от достатъчно. Отваряте си турбичката. Вземате си купата с разбърканите вече яйца.
вилицата ви е вътре. С лъжицата започвате да добавите постепенно сухата смес към яйцата. Аз слагам първо 4 лъжици и почвам да бъркам. Разбира се, 4 лъжици не са изобщо достатъчни, но вижте, започва. В един момент от процеса ще забележите, че няма да ви е никак лесно да можете да разбърквате повече с вилицата. Просто точно в този момент трябва да превключим на ръчен режим. Запретваме ръкави и започваме да мачкаме сместа с ръце. Това, което очакваме, както ви казах, е състоянието, в което сместа много наподобява маджун, пластилин, там каквото ви хрумни от този род. Хубавото на това да добавяте сухите съставки към течните е, че можете да определите точно в кой момент е време да спрете. В противен случай може да имате проблеми, ако добавяте обратно течната съставка към сухата. Необходими ми бяха точно 14 минути месени, за да постигна този резултат. Погледнете, искам, нали, добре да обърнете внимание на консистенцията. На практика меко е, точно като маджун, като виждате как трябва да го усещате. Аз съм си направил малко сместа, малко по-твърда. Сега искам тук няколко думи да ви кажа. Ако оставите сместа малко по-мека, това няма никакво отношение към качеството на топчетата. По-лесно ще успеете да ги шприцовате на следващия етап, обаче по-трудно ще успеете да ги сварите и да ги формувате на последния етап, тъй като те започват да залепят, много, много е досадно. От друга страна, ако направите тестото по-твърдо, отколкото трябва, ще ви бъде по-трудно да го шприцовате, ще ви заболят ръцете с тези шприцове, ако разбира се не използвате пневматичен такъв, но за сметка на това пък ще получите по-твърди топчета, по-лесно ще ги сварите. По-лесно имам предвид, че няма да залепват едно за друго, не че времето им на варене ще бъде по-добро. В крайна сметка, както вече ви казах, всеки един от вас в един момент ще нацели необходимата текстура, за да може да получи този продукт. 14 минути. Нищо работа. Оттам нататък формувам. Всъщност остана ми част от сухата смес, но това изобщо не трябва да ме притеснява. Просто яйцата са по-малки. По-добре да работя по този начин, отколкото да се вкарам във филми, да тегля някакъв грамаш яйца, за да знам, че ще ми стигне точно. Не, това няма. Слагам си достатъчно, каквото ми остане, затварят си пакетчето за следващия път. Никакъв проблем. Сухата смес се издържа достатъчно дълго. Мисля, че това е достатъчно добро. Отдолу съм си поставил. Между другото, на това нещо ще обърна внимание някога друг път, да не разводнявам дискусията. Имайте предвид, само това ви казвам, а че ако отрежете 14 мм отвор и ако го измерите по някакъв начин с шублер или с нещо друго, няма да получите 14 мм салам от тук. Имайте го предвид. Отворът е малко по-малък, отколкото ще получите салама в крайна сметка, като излезе от тук. Малко се раздува. Тоест, не го казвам с точност, но просто за да разберете идеята. Режа това 12 мм, за да получа салам 14. А 14 ми трябва, за да мога да направя формуването после на дъската успешно. Така, какво правим на следващия етап? Насочил съм камерата, добре да ви покажа работната дъска. Тази дъска съдържа долна и горна част. Тук ще извършваме самото формуване. Започваме самия процес на шприцване. Тук няма кой знае каква особеност. Аз в момента си направих тестото малко по-твърдо, тъй като нямам кой знае какво голямо количество, но не искам да се притеснявам накрая за залепване на топчета едно за друго. Оформяте салам до края на дъската. Шприца продължава да шприцва дори ви когато спрете, затова леко задържам с пръст. Целта на това нещо е, правя го единствено, за да може крайните топчета да не са ми с по-малък диаметър. Защото ако са с по-малък диаметър, ще се получат дъмбили, а не топчета. Но вие винаги може да си ги оформите на ръка. Дори ще ви кажа предварително, че аз имам идея една част от тия топчета да ги направя с малко по-малък диаметър.
просто ще си откъсна малко от тестото, защото искам да имам няколко топчета с по-малко. Та дъска е 16 мм, разбира се. Мислял съм си много пъти зимните топчета да ги правя 12 мм или 14. Това, което ме е спирало само е факта, че винаги мога да да отрежа колкото ми е необходимо и да си ги получа така или иначе. Така че тук имате 2-3 енергични движения, след което получавате идеални топчета. Идеални. Няма да залепят към дъската, не ви необходим никакъв смазочен материал. Слагам си ги тук. Просто затова ги направих по-твърди, за да не ми е необходим допълнителен съд, където да ги съхранявам от залепене. Тук няма проблем с залепенето. Казвам няколко неща и преминавам към предпоследния етап от направата на топчета. Това е тяхното варене. Както виждате, всичко, което трябва да направите е да си кипните вода. Всеки момент моята ще стане, след което започвам да слагам тук вече формованите топчета. Готови и чакам да изплуват. Няколко неща. Не се съобразявайте конкретно с времето на варене. Знам, че много често ще попаднете на информация, не варя повече от една минута, 30 секунди, 40 секунди, няма такова нещо. Слагам си топчетата, използвате си някакъв инструмент, с който да ги разбъркате, защото в началото те ще залепнат за дъното първите няколко секунди и може би няма да изплуват, нали, никога. Затова изчакайте ги 10-15 секунди, след като сте ги добавили. Не слагайте повече от 20-30 топчета, нека да има разстояние между тях. Те се надуват малко от водата, така че разбърквайте на дъното, оставяте си инструмента и чакайте сами да изплуват. Когато изплуват, просто ги обирам. Ето, в този етап е много неприятно, когато топчетата лепнат. Точно тук започват да не можете да ги изваждате, нали, от този съд. Сега в момента вижте с каква лекота, те са си просто разделени, слагам си ги и въобще не ги мисля. Имам няколко изплували топчета, няколко изплували и повечето са на дъното, така че продължавам. Така, всички топчета са вече готови, ето вижте, топчетата плуват, така че аз съм готов да премина към последния етап от този процес. Спирам си гъста, вече не ми е необходима, с тази лъжичка. Обирам си топчетата и преминавам към етап сушене. Сега, няколко думи за етапа сушене. Не го подценявайте. Това е един от етапите, които лично аз смятам, че е най-важен за крайния резултат на топчетата. Първо, за да изсушите добре тези топчета, изобщо когато сушите топчета, ви препоръчвам да използвате някаква повърхност, която да ви осигурява проветрение и отдолу, и отгоре. Тоест, стар комарник, или пък си приковете, както виждате, аз съм си направил една дъска, на която приковал съм 4 дъщици, по средата има мрежичка, няма значение каква е, гледайте да е по-едра, по-добро е проветрението. Поставяте топчетата и ги завъртате на всеки 12 часа, т.е. оставяте ги на проветрение, след 12 часа с ръката просто ги разбърквайте, за да може, понеже те ще залепнат за покритието, което сте сложили, нека да се разбъркат, след което ги оставете да сушат още 12 часа. Лично аз суша топчетата си около 24 часа, с презумпцията, че оттам нататък, като ги нося на риболовите, аз обикновено използвам мрежасти турбички и те продължават да съхнат. Обещах в началото да ви кажа две неща, като допълнителна информация, които са свързани с направата, конкретно на тия топчета. Може би, приятели, има много неща, които биха подобрили тая рецепта многократно. Най-вероятно някакъв специален аромат, който би работил при вас, някакъв подсладител, който може да свърши работа в конкретна ситуация. Вариантите са много, това е най-изчистения и вариант, който на мен лично ми дава спокойствие, че мога да използвам уверено тия топчета през зимните месеци. Две неща съм установил лично от експерименти, които пречат работата на тия топчета и тях искам да ви споделя. Едното от тях е йодирана сол, така позната още като морска сол. Обикновено морската сол е много важна за електролитните процеси на всеки жив организъм, но може би в работа с рибни топчета. При тези топчета, сладките, прибавянето на сол понижава резултатите. Лично аз съм го забелязал това нещо многократно, и не бих използвал сол дори и когато завирам водата. Изобщо.
Второто нещо е бетаин хидрохлорид. Това е нещо, което аз съм използвал с презумпцията, че увеличава апетита на рибите. Знаете, нали, проверете бетаин хидрохлорид на какво въздейства. Това е една суха добавка. Използвал съм на различни марки с идеята, че най-вероятно на някоя марка е по-добра от на друга марка. Влушават работа на тия топчета. Това са двата компонента, които мога да ви кажа със сигурност от опит. Може би голяма част от вас, и по-специално тези, които следите канала още от самото начало, знаете, че имам рецепта за направа на протеинови топчета на рибна основа, които работят изключително добре в държавните водоеми и те са по-специално насочени към летните месеци. Сега, ако искате от мен да опаковам цялата тази информация за направата на тези домашни рибни топчета под формата на видео обучение, с подробни стъпки, кое, как, защо, молбата ми към вас е да напишете в коментарите към това видео «Интересувам се». Нищо повече не ми е необходимо да знам, че се струва усилията, понеже тук има повече компоненти при рибните топчета, повече неща за обяснения, повече ограничения. Като цяло по-голям видеоматериал ще бъде от този, който гледате в момента, така че това е единствената ми молба към вас. Сега пожелавам ви всичко най-хубаво, хубав ден, успешен зимен сезон. Ще продължаваме да се виждаме по-нататъка и не забравяйте да се абонирате към канала, както и да харесате това видео, защото знам, че тази информация ще ви помогне.